В Герман отново излезне огромна неподозирана риба. Този път я хвана жена, а каква ще бъде рибата ще разберете след малко. Миналия път се хвана веслонос, който беше огромен. Над метър риба, над 10 кг, огромен веслонос. А сега жена удари всичките мъже рибари в земята, като извади огромен тулст лоб, който никой не подозираше, че съществува в това езеро. Какви ли още риби се крият тук, за които не знаеме? Близо година никой не го беше хващал и тази мадама ни скри шапките на всичките. Езерото е на поне 25-30 години, така че може да има създания от тогава и да има много изненади. Много хора се оплакаха от счупени въдици и от нещо, което им къса и е брутално. Извади се и шаран, който е 5 и нещо, а дали има 10-ки, 15-ки и 20-ки, те първа предстои да разберем. А сега идва приятната част за рибяване с пастърви, на които ще се радват абсолютно всички. Ай! Гледайте за какво стана въпрос. Не, да не има. Е там, я там, въгълчето. Сега пускаме целият гюн във водата, който е около 100 кг, може и повечето да е. 100 кг. Не свършват. Императора е тука. Ей го. Все още е капот, той толкова си може, момчето. Фана едно сомче. Фана едно сомче. Гледайте какво става тука. След къщичката хваща страшно много. Продължаваме спускането. А тук е един бидон пълен, чака. Гледайте за какво стана въпрос. Ври! И на спининг ли я хвана? Да. А, Краси, на спининг я хванал, да. Ей, ей, тя хубава, бе. Пускаме пастървите, раздвижиха се само, бе. Я да видиме. С първо мятане. Блейк, по бейби сомче. Опасните ли е? Чакай бе, Боби, остави го на хората. Ще набуде от опасните, остави го. Благодарение на фен на канала, махнахме голямата верига, с която беше кучето в началото. Той ни даде идея и ни прати линк, ето за тази каишка. И вече кучето е с нова каишка от няколко месеца и му е много по-леко. Все пак имаше кучкари от вас, които оправиха малко живота на кучето. И обратно ме радва други. Да, ай, тай, ти бе! Не, да, няма търъфне, бе, дай го точно. Няма. Аз я видях как ръфа една фотка, ме. Бе, не стига, че ме охапе петел. Дай един по-дълъг кренвир, ще я ти дам. Ето, very nice! Северна Америка. Горе-долу на същата географска ширина, затова питах децата по-големите, би трябвало да знаете къде е Северна Америка и какво значи географска ширина. Това ще рече, че тя горе-долу живее на същите условия, каквито са в България. Има 4 сезона на тези местообитания и те изпадат зимно време в хибернация. Хибернски ширини, където има зима и е по-студено, се скриват в дупки, горе-долу около 17 градуса температура постоянна и след това изпадат в нещо като зимен сън и чакат пролетта да излезнат. Те много добре усещат промените в температурите и повишили се температурата, змиите излизат от дупките си пролетно време. Първата работа им е да сменят кожа, както ето тази, защото не са се хранили около 3-4 месеца дори понякога и повече. Сменят кожа, опитват се да намерят храна и тогава почва и размножителния период. Повишаването на температурата при тези животни е сигнал, че е време да се размножават. Са мънички и са вътре в яйчицето още, когато за да се излюпят на нослец отпред имат едно малко... Да, в България. В България, да. За съжаление, аз го извиках, обаче за съжаление човека е в момента на изложение в Хам, мисля, че е в Германия и нямаше как да дойде. Та, така, когато се излюпят яйчицата, които са отглеждани в изкуствени условия, развъдчиците ги изваждат и още от мънички има обяснявано, че това са едни страшни животни, много гадни животни, лигави и много опасни. Истината е, че част от змиите наистина са много опасни. Аз ще ви разкажа и за тях. Затова, когато ги видите в природата, ви сте още мънички. Да, има и отровни змии и е най-добре да не ги закачате.
Хубавото на тези животни е, че те не нападат хора, ако не бъдат преди... Ще ги пипнете накрая. Аз не искам да пипа. Ми, който иска, ще ги пипне. Който не иска, няма да ги пипа. Тези животинки не нападат хора, без да са принудени да го направят. Най-вече го правят, когато се защитават. Затова достатъчно е, като видите змия, само да седите настрани и да я оставите да си ходи по пътя. Не е нужно да крещите, да викате по нея. Хубаво е да знаете, че змиите са глухи. Колкото и да им крещите, те няма да ви чуят. Както виждате, тя няма уши. Нали? Даже няма дупчици тук на главичката. А пък този гущ. България има около 15-тина вида змии, като истински опасни за човека са само две за щастие. Това е пепелянката и усойницата. Ще ви покажа разлика между двете змии. Пепелянката много лесно се познава. Усойницата прилича на пепелянка с малка разлика. Обикновено усойниците се срещат над 1200 метра над морска височина. Това са места, ако ходите по Рила и по Пирин, където свършват горите и след това почват тези каманаци и ниските храсти, наречени клек. Обикновено там живеят усойниците. Отровна змия е, потенциално опасна за човек. По принцип за възрастен, здрав човек, нали ще има, разбира се, здравословни проблеми, но в никакъв случай това няма, по всяка вероятност няма да доведе до летален изход, до смърт. Последният регистриран случай на смърт в България, ама наистина регистриран, нали официално, е от близо 50 години. Сега, ухапванията от усойници по тази причина, в повечето случаи, в които са се случвали, се случват по ръцете. Обикновено набирачи на боровинки, хора, които се катерят, хващат се за някоя скала някъде без да погледнат, горе имало усойница, пипнал я без да иска, нормално е змията да реагира. Усойниците имат силна отрова, но пък за разлика от пепелянките изпускат доста по-малко количество. Съответно, това компенсира. Чекайте да го таковам. Да го пребера маничко, че ми... За това и не е кой знае какъв проблем. Разбира се, това товари черен дроб, въобще целият организъм. Може да има проблеми с бъбреци, с дишане, с всяко едно от тези важни за човека неща. Важното при ухапване от каквато и да е змия, най-вече човек да запази спокойствие. Не съм медик, но доколкото знам, по принцип, за около 8 секунди кръвта прави един пълен кръг на през тялото ни, при нормално състояние. Когато човек е оплашен, съответно му се повиши адреналина и сърцето почне да помпа по-силно, кръвта почва да се движи много по-бързо, оттам отровата се разнася по-бързо и вместо да си помогне човек, нали, по този начин си вреди. Обикновено казвате добре да се обездвижи мястото и ако може човек да е спокоен и да не се движи. Сега, ето така и така ви говоря за пепелянки, за усойници и отровни змии. Ето това е усойницата. Това, което е характерно при нея, е беличкото покрай устата и вертикалната зеница. Това е мъничка змия, тя горе-долу достига до около 50 см, разбира се, сега може да има и по-големи и по-малки, но е сравнително дребно животинче. Лошото при усойниците и при пепелянките е, че те са с такава камуфлажна окраска, сега ще ви покажа, ето пък една пепелянка, вижте разликата е с това на нослето, така на жив е, да. Разликата е в това на носа, което е като рокче. Значи, езика на змията не случайно е раздвоен. Тя, когато го извади и трепти с тези две части на езичето, тя опитва въздуха. Както вие като пиете нещо солено или близната съдолет усещате, че е сладък, по същия начин змията усеща околната среда чрез езика си. Същото го правят и много от гущерите. Има едни комодски варани, много големи, може сте ги гледали по National Geographic, там те вадат такива големи езици, раздвоени. Езика е раздвоен, защото всички змии
имат един специален орган, който се намира от горната страна на непцето, от вътрешната страна, който е като две ямки. Когато змията си изкара езика, раздвижи и го раздвижи, по него полепват мънички такива молекули от миризмите, които са в околната среда. След това змията си вкарва езика вътре, опира тези две части в ямките, така наречена Якобсонов орган, защото го открил някой си Якобс или нещо подобно. Там тя по този начин опитва тези молекули и разбира какво се случва покрай нея. Примерно аз преди два дена го храних питона и ми направи впечатление, че на 3 метра от него размразявах един плъх с сушоара и все пак има миризма това животно. И змията усети и веднага се раздвижи в терариума. Толкова чувствителен им е този орган и им е изключително важен. Сега ще ви, да ви разкажа още нещо. А, така и така почнах за отровните змии. Ето една змия, която е отровна. Това, което виждате тук, са и отровните зъби. Интересното при отровниците е, че тези зъби са подвижни. Те не седат като нашите зъби статични. Те се прибират навътре. Само когато змията тръгне да хапе, тогава си отваря устата, зъбите излизат и тя пробива с тях плячката или някой път, не дай си Боже, може и човек да е. Зъбите приличат много всички, нали са ви били ваксини? Знаете какво представлява една спринцовка и иглата. Зъбите на змията много приличат на иглата на спринцовката. Повечето от тях са кухи, разбира се, при различните видове имат различна форма самите зъби. Някои от тях не са така срязани като игла, но просто имат един канал, през който изтича отровата. Те един вид инжектират отровата в жертвите си. Това защо го правят? Нали? Някои от змиите се хранят по този начин. Как се случва самото хранене? Такива змии, които са отровници, обикновено са от такъв тип, че те ловуват от засада. Излизат на такива места, където знаят, че се движат животинки, свиват се и остават в една такава сгъната позиция. Когато мине животинка покрай тях, те реагират, хапват я за части от секундата много бързо, охапват я, пробиват, инжектират отрова в нея и веднага се дърпат. Веднага змията по този начин предпазва себе си да не бъде наранена от борбата с животното. Охапаната животинка тръгва на някъде да се опитва, да се спаси. И тогава вече змията тръгва бавно след нея. След като умре животното, всички змии поглъщат плячката си. В голяма част от случаите, особено и ако е по-едра и змията е и по-възрастна, винаги това се случва от към главата. Това е така, защото ако поемат плячката си, примерно има големи питони в Африка, които се хранят с антилопи. Ако я погълнат от към таза, краката като са разкрачени, те няма как да изядат. Затова винаги успяват да намерят главата. Като погълнат главата, тогава вече така или иначе краката на животното застават до тялото и много лесно влиза в змията. Че всички ще го пикнете. Първи са майките. Всичките ли змии, които са с надцепнато око, са отровни? Не. Не? Не. Тук, примерно, в България има такава змия. Ето тази. Между другото, в България много от змиите страдат от това, че приличат на отровни змии. Това е така наречената котешка змия, която има точно такава вертикална зеница, но за разлика от пепелянката и осойницата, тя е нощен вид, тя излиза нощно време, затова много рядко може да се види по Южна България. Но пък също така много прилича на отровна змия и хората много държат да ги убиват. Хубаво е да знаете, че в България абсолютно всички змии са защитени от закона. А гущерите? За гущерите не съм убеден. Може би и гущерите. По принцип влечугите са защитени, да, и костенурките, и влечуги, и гущерите. Затова не бива да се убиват, наказуемо е, не можете да ги хващате, да ги местите и така, още повече да си взимате в къщи такъв домашен любимец. Ако някой иска да си отглежда такъв домашен любимец, има си
развъдчици, има си хора за тая работа. Значи отровата е много сложно нещо. Там продават се противозмийски отрови в аптеките. Много хора мислят, че просто си го взимаш, биеш си една противозмийска отрова и си готов. Не става така нещата. Там има значение на кой час си охапан, къде си охапан. Примерно първия час се бие на... Те слагат едни такива маркери с химикалка или с маркер, бележат на кой час, къв, в каква, къде ти е бита отровата, какво количество. Освен това има много сериозни проблеми с отровата, не много често, не толкова от самото охапване, от самата змийска отрова, а от алергията към противозмийската отрова или към самата отрова. Много хора проявяват много тежки алергии. Я, какво сте хванали? Браво, бе! Спокойно, спокойно! Спокойно, дай му време, нещо голямо е. Само не мърда! Нищо! Това е сон, това е сон, щом не мърда. Да не е закачка. Едва не. Виждаш ли се? А? Абе и аз не знам вече. Може да си закачил. Дърпа ли? Боби, готов ли си? Да, от идея. Що? Защото искам някакво. Е, Криси, какво става? Тати, покажи снимката на Криси. Дай да ти чукам. Той копчик получи подарък. Дигнете капаните, Боби. А, хайде да видим капаните. Гледай го, бе, гледай го. Ево Румен, като обуа червения му касини му върви. Само големи ги фащал. Ето голем. Три шаранчета, пет пастърви. Казах му, ми фане едно шаранче, го дам на пираните. Ей, една. Една кубинка. Дай я поне, не. Дай я, дай. Наверно, гледай как е клавнал. Абе, рибар съм си, ей. Его, бе. Фана ли го, бе? Фана го. Добър е. Добър е. Гледай как му кълве, направо го сцепва. Кижи ли по всичките гилове, дигайте въдиците горе. Искате ли още да бъде странно? Обаче ми обещавате да се кланете. Чао! Чао, Тео! Да те гръмне! Ти си Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Браво, Кити! Браво! Чакай, не! Хайде, изяш едно водораз. Хайде! Сега да ако не яде преди да... Да, личи си, снимавате. А после ако отрежете парче, няма да излезе. Внимавайте с ключ. А, така, кой ги пъл? Аз ще си я пазвам. Пази си я, да, виж каква хубава риба. А, така, кабелка. Абе, взимете водицата, бе. Имайте белка. Лапайте. Тя не е заядена. Не, не, оставам да сърка. Добре, айде да режем на русал. Ай, хората викат, че на спининг сме калвали. С първото метане, браво! Колега, на какво ги удряш, бе? Каква е тая блесничка? Ето сега ще снимаме с ретро фотоапарат, ще видите какви снимки излизат. Моментни. Готов ли си, Боби? Да! А, гледайте! Ето тази! Да, тук се опитвам да го спра да изхъби последната снимка от касетката. Тук Криси е снимал дърветата. Най-хубавата снимка, а тая е първата, която снимахме. Изглеждат като ретро фотоапарат от 90-те. Ето тук съм снимал щурци.